и да пиеш нещо. Аз си носа. Какво? Водка. Здрасти, Сара! Здравейте! Днес ще ви изготвя с манджичка, както я кръстихме, на котлон. Откъде знаеш тази манджичка? Също си открих в TikTok, в една мацка тиктокърка, влогърка, вече не знам, там се умешаха нещата, инфлуенсърка, която я прави за вегани. И сега дано не ми се разсърди, защото аз малко я побългарих, така да се каже, я апгрейднах с месо. Надявам се да не се разсърди, Йоко, просто така е по-вкусно. Така, аз принципно почвам от пилето. А, дъска. Една дъска. Един нож. Оп, ето е супер. И сега ще ви покажа един трик, ако нямате точило. Аз винаги си нося ножа. Е така от тази страна на чинията. Ех, така му го бяхме затъпили. Искате да ме прецакате, нали? Сара, кое е любимото ядене от детството? Ми, много обичах спагети с сол. Само? Да. Спагети с сол. Много и нещо много ми се чудеха. Понякога им добавях кетчуп, така за вкус, но принципно нашите като правиха болонезе и аз казах, че искам да ми сервират само със сол, без нищо друго. Аз по принцип съм израснала с баба рускиня в съседния апартамент на нашия етаж. И тя готвеше страшно много руски манджи, борш, пелмени постоянно, кексове всякакви. Общо взето ме хранеха добре. Аз много обичам да готвя. Какво обичаш да готвиш? Напоследък някакви лесни неща, просто защото нямаме време. Ето, примерно тая манджичка е супер. Слагаш я, правиш я за 40 минути максимум ти отнема с подготовката, която аз исках да си направя предварително, но не ми позволиха. Тук сега да ме гледат колко съм саката. А кое е най-сложното нещо, което си готвила? Много готвях месо, някакви телешки такива. Имах даже скара на балкона и съм правила тибон стеци, което не е много трудно, просто е специфично телешкото месо да го хванеш в правилния момент, кога да го махнеш и примерно мариноването преди това. Сладките са много сложни, аз не готвя сладко, не обичам. О, има едно жестоко нещо от детската градина, леле. Значи ме много ме обичаше една от чистачките от детската градина и ми правеше печени ябълки. Феноменално е. Та и тази рецепта апгрейднах, изкопаваш вътре семчиците и това твърдото и ги пълня с смес от масло, орехи, канела и мед. Вадя ги, махам обелките и връщам обелките в сместа, която се е получила вътре в сосчето и увеличавам на макс фурната и обелките стават хрупкави, те са карамелизират. И става феноменално просто, това е толкова вкусно. А папи, какво обича да му готвиш? Месо. Чисто месо с салата, то е много лесен. Правиш някакво, примерно, какво ти да сложиш, няма значение. Телешко, свинско, пилешко, просто слагаш нещо във фурната, прави се и е готов. Така, сега ще се справя с този тон, без да питам. Тук, ето това натискам и увеличавам и се случи магията. Чувам, работи. Сара, пееш ли си докато готвиш? Не. Защото, ето, примерно баба ми много си пее докато готви и на мене ми е такова, ми е бабешко това. Такъв спомен имам за него, да пееш докато готвиш е едно такова бабешко. Така, сега ми трябва олио. А, вижте, ето тук, вижте, аз разсейвам, щях да забравя. Сега, ей това пиленце тук, му слагаме малко. Не! Това е балсамик. Добре, нямаше ли нещо, което да, нали, да се отделни? Аз, това е много трудно за една блондинка да разбере. Добре, нищо и балсамик малко върши работа. Марина! Серка, можеш ли да ни разкажеш за запознанството ви с папи, за как се гаджосахте? Оказва се, че ние сме се запознавали преди, обаче това само той го помнеше. Той беше приятел на една моя приятелка и се оказа, че ние двете сме се разхождали някъде по центъра и тогава сме се запознали, аз въобще не си спомням, аз тогава си имах друго гадже. Той след 5 години ми пише във Фейсбук, какво става, не сме се виждали от 100 години. И аз съм така, окей, нали? Какво си помисли? Ами, се ли усети това? Това не, е асфалка? Не, аз много забравям. Наистина много забравям хора и лица и особено покрай заведенията, в които сме работили. Ти знаеш, се запознаеш с 1000 човека на вечер. Как да ги запомниш всички, как се казват и как изглеждаш? В някакъв момент ти се размива страшно много всичко. И реших да поддържам неговата версия, за да не го обида човек сега.
И му казвам, да, не съм те виждала от много време, как си, еди, какво си. Хора, аз наскоро си връщах чата, аз умрях от срам. Така филмарка, аз точно бях тръгнала да ставам от тия надфис филмарките, които са много арт. И много ме беше срам, аз не знам той как се е пречупил, защото пак той много мрази такъв тип хора. И ами разкажи как се запали по моделството и как започнах тия фотосесии и така, така. Бях абсурдно на 10-11, като почнах супер много да обичам да се снимам. Имахме там вече някакви фотоапаратчета вкъщи. С моите приятелки от квартала постоянно се снимахме. Изглеждахме потресаващо хора, ако някой ги види тия снимки. Просто всичките момичета бяхме подстригани с изправени коси, с бритон и си ги дигахме на иглички. И се снимахме яко. Емо стайл снимчици. И аз реших, че искам да уча фотография, защото много обичам да снимам, да се снимам. И записах фотография в полиграфия и фотография, гимназията. И някъде 8-9 клас отидох в Визаж, изкарах там курса за моделство и започнах да се снимам. И така, общо взето вече 10 години. Аз на 25 станах преди 2 месеца. Аз бях много социална и исках постоянно да съм навънка. Никога не съм се вълнувала от това как съм облечена, какво носа, какво имам. Отношенията с хората винаги са ми били важни. Работех на морето, бях на 17, нямах право още да работя. И работех като сервитьорка и общо взето от това море не мога да си свържа един цял ден, защото тогава пушех страшно много трева. Ма много наистина. И целият ми ден беше в някакъв несвяз. Това пиле ще стане много бързо, аз не очаквах, защото пиле принципно става по-бавничко. Сега вадя си едно пили и го разрязвам и е готово. И свършихме в 10 часа работа, аз се прибирах, теглях си един душ и отивах по дискотеките, където продължаваше пиене и пушене цяла вечер. И на следващия ден, примерно, прибирам се в 4 сутринта, лягам си, обличам си банските преди да си легна, за да мога да стана. От 8 съм на работа, аз ставам в 8 без 5. Ставам облечена по бански, аз ходих цяло лято по бански общо взето. И тръгвам и пак същото, един месец. Беше много яко, въпреки че не помня нищо, си спомням, че тогава си събрах парите за първата ми кола, въпреки че нямах книжка. Карах без книжка 2 години, примерно. Е, хванаха ли? Не. Аз на 15 съм взимала на баща ми колата тайно. Един път се прибрах и мястото, от което я бях взела, беше заето. И какво му прави? Еми сутринта излязохме, понеже имаме куче. Аз излязох с кучето, мястото все още беше заето. Какво пиши? А, добре, стана. И излизаме, той за работа и такъв, добре, че застава и получава. Аз къде съм паркирала? Аз разхождах кучето, е там тия колата, аз я видях и ми се върза. И от тогава спрях да го правя това. Ама после каза ли му, че си я карала? Не, съжалявам, тати. Просто много обичах да карам. Добре, Сара, 10 бързи. Пържено или печено? Печено. Малки или големи? Цици, големи. С брада или с мустаци? Брада. Високи или ниски? Високи. Пари или щастие? Щастие. Модел или актриса? Актриса. TikTok или Instagram? Instagram. Папи или Константин? Константин. Съсотиен или на свобода? На свобода. Ама са не е прилично. Fashion Days или братя? Братя. Разкажи сега за братя как стана тая работа. Как се озова там? Къде те намериха? Обадиха ми се директно за ролята. Казаха, искаме те за роля. И аз бях така, как така ми искате за роля? Не съм няма ли да дойда на кастинг? Вие откъде знаете? Дали мога да играя? Дали имам две очи? Ти снимала ли се при това? Не, това ми беше първата роля като актриса, нали вече актриса, защото снимала съм много клипове, реклами, но там е без реплики. Така и обадиха ми се, затова отидох, не знаех въобще къде се намирам, нямах никаква представа какво се случва, бях супер притеснена. Сега, включвам толкова на много ниска температура, за да сложа вътре масълце, чесън и подправките, за да могат да си пуснат подправките аромата. Сега излагаме малко мазнинка, добавяме чесънчето и отидох и почнахме да снимаме. Снимах първи сезон. Тепърво започнах да се уча какво е близък кадър, общ план, как да играеш, когато е по-близко до тебе обектива. И беше много интересно. Знам, че имаш много фотосесии на различни места. Кое ти е най-якото място, което си ходила? 2018 година бяхме на една фотосесия в Карибите. Точно бях влязла в надвис и излъгах професора ми, че това е работа, която съм приела от преди това.
одобрили са ме и сега ми се налага за една седмица да замина. И отиваме Цети Красимирова и нейния мъж произвежда торове и медицинска марихуана и торове за медицинска марихуана. Аз въобще не знам къде отивам, какво правя, винаги когато е с агенция все пак си спокоен. Нали, няма нужда да се притесняваш от това, че нещо може да ти се случи. Първо ми казват на Канарските острови, аз съм така, яко отивам на Канарските острови и след това, след една седмица казват ми, аз съм се объркал с ощетията в Карибите и аз направо не знам какво се случва. И самолета се дъси и отиваме там, аз започвам да разбирам, че Цети Красимирова, аз си бях чувала името, но въобще не знаех какъв е случай, има много срамна история с нея. Защото докато я гримират и ето тук виждам, че има нещо бяло и отива ми прави така, ти нещо си се изцапала. И тя вика, не, това ми е белега. Аз викам, аз сигурно нещо си е правила на носа корекция или нещо такова. А какво се оказа? Тя е била гаджена една мутра и в Холандия него го застрелват в главата и куршум излиза от главата му и влиза е тук в нейната глава. Аз въобще не знаех за това и сега тук нещо се изцапала. И после като чакът се върнах в България, си говорих, нали, че съм пътувала с Цети Красимирова и някой ми беше разказал историята. И аз умрях от срам, като разбрах, че всъщност белега е от това, да. Другото ми е такова много интересно преживяване в Чушка. В Чушка си. Живях 2 месеца в Истанбул, бяхме пратили от агенцията там да работя като модел. Ходиш на кастинги по цял ден и ако те изберат за някой кастинг, снимаш. Като в един бус се возите между 8 и 12 момичета, а в един апартамент спите 8 момичета. Имахме един вентилатор и заспивахме на минути. Едната като заспи на вентилатор, обръщаш към другата, другата заспива и последната, която беше, се редувахме коя да е последна всяка вечер, защото тя остава цяла вечер на вентилатора, ако някой не се събуди да отиде до туалетната. Интересно беше, там ги научих всичките, те искаха момичетата да пият някакво вино. Аз викам, хора, за какво ще даваме там алкохол, е супер скъп, за какво ще даваме 30 лева за вино, като мога да си вземем такова узо тяхното йени раки за 20 лева. И да се напием като хората, а не да пием някакво вино. И се научиха всичките да пият узо и беше много забавно всяка вечер. Сара, съжаляваш ли за нещо? Там като започнах да моделствам някъде на 18-19 нещо такова и беше супер модерно да се снимат някакви такива по-разголени фотосесии. Бях се навъдили фотографи, които правят такива фотосесии и всички много се кехват, а ни беше все едно модата тогава. Всички момичета, всяки тела, яко изглеждащи и снимат такива попрашки по не знам си какво си. И сам я супер тъпо, много просташко ми изглежда това. Ама, какво да правиш? Ти се снима. Снимала съм се много. Даже и така станах от по-известните модели, защото мен е за мода. Мен пръстите са ми като на римски пехотинец. Доста съм едра, така да се каже. Имам мускулатура и всички ме взимаха само за бански и такива. Пък аз имах повече фотосесии, на които ми се вижда тялото. И почнах да бачкам някои за някакви спортни неща, бански. Но е тъпо това. Не го правете. Не се снимайте голи. Няма смисъл. Така и сега тук аз добавих морковите, чушката и лука. Няма да е лошо да си включа котлона. И сега те трябва малко да помекнат, затова ще им добавя малко водичка. Сара, разкажи ни за театъра и за киното. Как реши да бъдеш актриса, да влезеш в Витис? Просто много обичах, като гледам филми като малка, филмите, които ме разплакваха и ме разчувстваха. Много обичах да гледам такива филми и до ден днешен много обичам филми, в които има истинска емоционална история. Кандидатствах над ВИС, приехаме с доста високи оценки, което мен много ме изненада, защото аз тогава за пръв път прочетох пиеса. Нали, театъра не ми е бил. Някакси не съм имала възможност да се срещна с него преди надфис. И тая година завършвам вече. Театър или кино, не мога да кажа. Театъра ми е по-неестествен. Поне за сега не съм открила режисьора, представлението, в което да се чувствам комфортно, да изразявам себе си така. Трябва да правя някакви неща, които изглеждат повече от мен, преправени жестове, преправени думи и се разсейвам. Това страшно много ме разсейва. Сега тук тия зеленчуци омекнаха и миришат вкусно. И сега им добавяме тук тази газарийка. Айде кажи ти, какво е това? Нахут. И е този нахут. Си ми сипвате тук вътре. И този нахут, ето са малко, ще се поготви. И през това време, докато той се готви, аз ето тук ще си направя така, тия дръжки ги паза, защото ги слагам вътре. Това между другото, като правите супи и каквото и да правите с копър и магданоз,
дръжките си ги слагате в манджата или супата и те си пускат още повече сок и става много вкусно. Ето тия дръжки, е така ги извиете преди това. Чувате ли какво става? Това е сокчето. Слагате го вътре и ето това тук ще си къкри сега. Ти помниш ли оная вечер, кога? В която от Лозенец ходихме до градина една нощ? Отидохме до градина, обаче спряхме супер далече от бара, на който искахме да ходим и джапахме, минахме през някакви реки, намокрихме си обувките, мъртво пияни всичките. Беше... Да. Тук си слагам аз 3 лъжици доматен сос. Еми то тази след малко ще е готово, хора. Тие що ги махаш сега? Еми, защото те вече ни свършиха работа, няма да ги ядем тия. Те само да си пуснат сока и ги махме. Така, и е сега туй пили. Ще си го добавим е тук вътре. Ай, да се оплискам. Аз освен водка съм си донесла и готово рисче, за да не бавя тук цялата процедура по заснемането. И сега е тия вкусотийки тук. Така. И е така малко сосче. Да попие фуриза. Вижте, ето тази сманджичка, ако сте се напили, може да я хапнете, но ако сте се напили много, е там имам и зелев сок. Аз съм Сара Драгулева, вие гледахте на Котлон, абонирайте се за канала на Да Студио, за да гледате и другите епизоди. Thank you.